Здравейте отново, пътуваме към апартамента, който се намира ето там зад хотел Марица. Обикновено намираме апартамента в добро състояние, до сега не сме имали някакви големи проблеми. Паркираме колата в подземния паркинг и се качваме да видим. Ето как заварваме коридора с влизането ни в апартамента. Изглежда един от гостите ни си е забравил портфейла. Обадих им се и дойдоха да си го вземат. PlayStation и климатика бяха оставени включени, но по принцип идваме веднага, така че няма проблем. И в спалнята всичко е наред, генерално апартаментът е оставен в много добро състояние. А сега се залавям за чистене. Добре, готови сме с чистенето и имам време до следващите гости, така че оставам да свърша малко работа. Така дойде време и за малко почивка. Когато има възможност, и аз обичам да прекарвам време тук, като гост. И така хора, това беше всичко от нас за днес и не забравяйте, винаги сте добре дошли в апартамента на Рио.